Събуждате ли се сутрин с тъпа болка в кръста? Усещате ли парене и дискомфорт при уриниране? Налага ли ви се да ставате многократно през нощта? Тези симптоми не са просто неудобство. Те са сигнали, че вашите бъбреци се нуждаят от спешна помощ. Знаете ли, че над 15% от хората страдат от бъбречни проблеми, без дори да подозират? Докато вие търпите дискомфорта, в бъбреците ви могат да се формират камъни, които растат с всеки изминал ден. Когато тези камъни достигнат критичен размер, болката може да стане непоносима. Много я описват като по-силна дори от раждане, а последствията – скъпи операции, дълго възстановяване и риск от трайни увреждания на бъбречната функция. Но има и решение, и то изцяло от природата. През вековете хората са открили, че определени растения имат силата да лекуват бъбречни проблеми. Древните лечители в Южна Америка са използвали филантус. Растение толкова ефективно в разтварянето на камъни, че го нарекли трошача на камъни. В Европа мечо грозде и брезови листа са прилагани за лечение на инфекции на пикочните пътища и облегчаване на възпаления. Американските индианци пък открили, че червената боровинка създава среда, в която бактериите просто не могат да се прикрепят към стените на пикочните пътища. Съвременната наука потвърждава това, което древните лечители са знаели интуитивно. Тези растения наистина работят. Клинични изследвания показват, че комбинацията от тези билки може да разтвори камъни, да елиминира инфекции и да възстанови нормалната бъбречна функция, без странични ефекти. Днес всички тези лечебни съставки са внимателно комбинирани в един продукт – Kidney Support. Всяка капсула съдържа прецизно дозирани екстракти от над 10 мощни билки, включително филантус, червена боровинка, астрагал, мечо грозде, бреза, хвощ и други, работещи в синергия за пълно бъбречно здраве. Kidney Support действа на 3 нива. Първо, разтваря съществуващите камъни естествено, без болка. Второ, създава защитен щит срещу инфекции и възпаления. И трето, възстановява бъбречната функция, подобрявайки естественото пречистване на организма. За разлика от конвенционалните лекарства, които често само маскират симптомите, Kidney Support атакува проблема в корена му. Първите резултати ще усетите още след 7-10 дни. Намалена болка, по-малко дискомфорт, по-чиста урина. След 2-3 седмици камъните започват видимо да намаляват, а след 2-3 месеца много хора докладват пълно изчистване. Не чакайте остра криза, за да се погрижите за бъбреците си. Натиснете линка под видеото или се обадете сега, за да поръчате Kidney Support. Възползвайте се от нашите намаления за 2 или повече бройки.